Днес искаме да поговорим за другата, невидимата страна на медала, която прави модерната търговия повече от търговия. Ние сме отражение на бизнес средата в България. Всъщност, ние сме огледалото на пулса на икономиката. За нас е много важно именно тази гъвкавост, колегите постоянно да се обучават, да получават нови умения. Чрез дигитализацията това не е лишаване от човешкия ресурс, а то е умното му пренасочване към повече клиентско внимание, клиентско обслужване. Предизвикателствата за всички нас са високи, тъй като клиентите днес си мислят за нещо, което искат утре вече да е факт. Аз не мога да се сетя в момента за професия, която няма да бъде трансформирана от изкуствен интелект. Ритейл сектор ще подпомага и нашето ново качество на живот.